здравейте на всички! Изтекаха 10 дена от обявяването на giveaway и е време за равна сметка. 3398 нови абоната. И така, може да погледнете реалните долу колко са. Нямаме достигане на таргета, мисията е неуспешна, целта е непостигната. Откровено ще ви кажа какво си мисля относно резултата от giveaway, който се опитах да направя в предното видео. Буквално съм изумен и доста разочарован от хората, които гледаха видеото, и от завист, злоба, хейт или аз не знам защо не се абонираха за канала. Сега се обръщам към тези, които ги домързя или им досвидя кликването с мишката, защото имаше и много такива, които се присъединиха. Та вие, които си нямате песни и не се занимавате с музика, решихте да не се абонирате при положение, че нищо не ви коства, само и само някой да не вземе да спечели, така ли? Подобен подарък би направил някого щастлив, аз специално нямаше да спечеля нищо. Ако си мислите, че ако събера 1000 сабскрайбъра и ще стане някакво чудо или нещо, кой знае какво, лъжите се. Ама много сте сбъркали. С 1000 без 1000 се тая. До 40 години съм нямал нито един сабскрайбър до сега и за напред нямаше да ме бъркат. Така или иначе очакванията на YouTube са към всеки нов канал да достигне 1000 абоната в рамките на една календарна година. Аз исках да направя експеримент, да забързаме този процес евентуално, но да минем към същността. Исках да накарам някой да е щастлив, да се усмихне, да сбъднем нечия мечта. Защо вие, зрителите, не дадахте шанс някой да спечели изработката на клип? Вероятно се придържат и към не е важно на мен да ми е добре, а на Вуте да му е зле. Така ли? Друго фрапиращо е, че дори някои от кандидатите, които искаха видеоклип, и те не се абонираха за канала. Казвам някои, нали не всички, но е факт, че имаше дори и такива, които не се абонираха и искаха клип. Казвам някои, не всички, но имаше и такива, което си е вече някаква крайна форма на наглост, брат. Всичко това ме кара да се замисля дали въобще да се занимавам да организирам от тук нататък каквито и да било giveaway. Аз се опитвам да направя добро с видеята си, забавлявам ви в музиката, в която карвам емоции, старая се да предоставям качествена продукция, да гледате нещо стойностно, че на всичко отгоре има и някакви недоволни хора, претенции и нещо, което е напълно безплатно и не им коства нищо, не си мръдват пръста. Ако бях казал, че ще раздавам по 1000 лева на всеки сабскрайбър, сигурно към момента абонатите ми вече тяха да бъдат 7 милиона. Понеже всеки ще да се направи по 10 фалшиви профила и през 10 фалшиви акаунта ще да се сабскрайба за канала ми до безкрай за 1000 лева. Едно начискане на копче с мишката, нищо не ви струва, аз щях да работя 2-3 дни снимки, 5 дена монтаж, да използвам техника за сумата и пари, да използвам уменията, които съм натрупал с годините, за да накарам някой да се усмихне, а на вас не ви се откъсна от сърцето да цъкнете с мишката. Адски. Цък. Ива домързя и ви досвидя, цък, едно втакване с мишката. Липса на солидарност, съпричастност, основни проблеми в цялото българско общество. За мен беше важно положителните емоции, които щеше да донесе цялото ми начинание. Вече загубих желание, честно. Въпреки това искам да завърша този влог положително, затова ще ви призова, радвайте се на това, което имате, ценете и малките неща, бъдете щастливи. На тези, които се абонираха за канала ми, им казвам добре дошли, респект, благодаря ви наистина, бъдете здрави, обичайте се, чао за сега от мен.